Здравейте, аз съм ProBG и това е моят приятел, с който днес ще правим клип на Майнкрафт, да почваме поредица. Отново Здравейте, на канала. фото. Кажи си името. Николай. Добре, в играта имах преди, ама нищо. Ей сега. Ей. Добре, мисля, този път си намерим място за живеене и материали малко да събереме. Не. Ами ще е добре, ама ако бяхме почнали направо с брони и работите, ще да просто тъп. Нямаш да е интересно. Добре, да, той вече като си е направил клоне, имаше дъма брони, даже ми даде. Аз според мен ще е много тъпо да почнем така, с дъма брони и всичко. Човек. И ще идем отгоре да си направим поме, защото аз хрумна, защото някакво високо дърво. Ще направя стълбички догоре. Искаш ли? Ами може да събирай гъбите за супа. Трябва ми само още една червенка Ти събирай, гъба. аз ще правя стълби. Ама мина да водиш с мен. Еми за начало. Да. В смисъл, аз ще ресна, пък после ще махнем реса и така. Аз тям на лов за гъбки. Тук за рез трябват ли пари? Не. Аха, окей. Това е добре. Хвак, дай гръмни. Yes! Ще дадем и IP, който иска да играе с нас. Да. Всеки ден в 1 часа някъде съм в този сервер, ако съм първа смена, естествено. Аз не съм чак всеки ден като него маняк. Аз цъкам и други игри. И на други игри ще правим поредица. Само че той няма да е с нас, защото мама не му дава да си тегли други игри. Това е много смешно. Не, майка ми, баща ми и фак! Ще ме убият. Пак защо ти замразяват, братле? Тегли с което искаш. Много Тя ги слушай. Имам забрани. Много е тук. направих стълбите. Трябваш. Фак, трябва да. Между другото имаш. Чупа листа с брадва. Това е много тъпо. И не знам, ама си спуснал доста дърво. И в момента намерих красиво нещо наречено кол, което ще ни трябва за торби. Красиво, сериозно. Еми, за факли, да. И запах. Много съм тъп. Що? Какво става? О, ние може сега ще се прехвърлим и на другото дърво. Забележи. Между другото, искаш ли къщата ни да на дърветата? Ще правим мостове по дърветата. Може. Първо да вземем. Първо тези две дървета ще се никome. Окей, ако дойде някакъв човек, аз ще ресна къщата. Сега. Ама Сега... ресни двете дървета, където съм. Забележи, качи се горе и погледни по мен. Ти колко високо бе, човек. Мен ми стана лошо. Ще смена листата с дърво, защото мисля, че ще изчезна. Не знам как става. Ще изчезнат, ама... Ако искаш ще ресна той дърво, той и чак да е там. Добре, рескай. Това е твоята задача. На дърво. Не, човек, не дече. Не, тук ще е пода. Къде да го поставя крафтинга? Хайде тук. Не. Идеално. Да почнем да стигнем това. Не сме дърво! Но човек ти дървочил капе. Знам. Ето, тук на дупките слагам такова. Окей, аз сега си вземам да взема така мучичка. Или най-лесното да се направя. Не винаги ще можем да играем в този сервер. Фак! Зависи кога го пуска хост. Почнем поредицата с този сервер, ще може да направим и още една поредица. Където ще е друг сервер. Там, Чек. Защо? Тук щупих нещо и то се върна. Това беше леко трамли. Честно ти кажа, ти ми малко неприятно да го кажа за хоста, ама... Ето.
Не, че тъп, просто има затруднения с хоста. Значи няма хубава хостваща машина. Това е добре. Лесно Другото, който ме помоли учтиво, може да му направя сервер. как да се казва... Как да се казва река? Пробай ги. Окей, Пробването няма да ни е едно от най-големите. Окей, я да видим се. Сега ме прибави. Чакай да видим се го направя както трябва. Къде? Майко, човек! Виж докъде имаме пространство. Виж. Малко е височко. Пак някакъв букук ме биеше отзаде и това е зомби вилиджър. Добре, аре по-бързо ме прибави. Окей, стрес, сет, пробеде, 3, 5. Това му с кабелстон, какво да го правя фак? Кабелстон ли имаш? Може си кабелстон. Добре, донеси го. Тук може да се опитва да ме килне. Тук има ли евенти? Да? Само се от... Аз Само запушвам се- входа ни. А? Отпуших входа ни, защото аз малко го запуших. В смисъл само събота и неделя май има, защото Колкото по-малко евенти, малко така по-добре. то само събота и неделя един евент в много. Да те питам, това ресът колко висок е? Имам пред... Колко е висок? Аз чакай. Доста е висок човек. Вече къде се качих? Виж. Добре, идеално. Има още. Ето. Чак тука. Окей, идеално. Вау. Отделни стаи ли ще сме? Още не сме женени. What? Diamond? Аз май ще трябва да отида до един рез Diamond, защото не знам защо го реснах миналия път. Този клип ще е 15 минути и веднага след като направим този клип, ще пуснем да се прави другия клип. Той ще го започнем няма да. Той ще го пуснем да качване. Окей, човек, аз съм авка за 3 минутки или по-малко. Много по-малко. Сега ли му беше времето? Така. Дето като просто чули съм сам. Мисля, че това е достатъчно. Тук май прилита над нас някой. Някой забеляза ли това, което и аз забелязваш, че изведнъж излезнах от интереси? Дебил е тука. И какво прави тука фриз? Не го знам. Ама имаме малък проблем. Вау! Как паднах отгоре? Къде е крафтинга? Братле, имам малък проблем тук, значи... Виж ли го това, където го махна? Чакай. Разкочи от другата страна и го щупи цялото. Защото тук нямаме рез. Къде нямаме? Тук, като стъпиш тук, нали? Вече няма рез. Тук като си има. Окей, изчакай. Рез, диамант. Не го махай. Ето, Не, рез диамант, че го мах.